Здравейте, вие сте с Freestyle Battle серия 2. Аз съм Любака и сме в Клуб Грамофон. Докато раздавам компилация Freestyle Battle серии 2013 на петима от вас, да ви запозная с журито в лицето на очарователната Цвети от списание Блясък и Павката от легендите Хикстиин. Правила за провеждане на Freestyle Battle серии. Максимум 16 състезатели, плейоф на схема, първият срещу последния, вторият срещу предпоследния, в формат на директна елиминация. Финалът е 2 от 3 рунда. Всяко MC разполага с 45 секунди за своя фристайл. Както до сега, оценяването става от публиката и двучленното ни жури. Победителят от всяка серия ще запише парче, което ще бъде включено в компилация 2014 и се класира за големия финал. Варна, Ла Плая, 18 юли. Не изпускайте! Всички са загряли. Дойде момента на първия батъл. Саката срещу Епус! Той е тук единственият от Перник с пинчер и е мая дебелия вариант на Евгений Минчев. Не знам, братленце, дали си бандит, ама всички знаем, че си шима хемафродит. На тая на журито пише Айлак, това е момчето, което от корема не може да види своята шак. Абе, сака, къде си дошъл? Нема само права да ми се правиш на зъл. Момчето, всички знаем, че е дебел педал. След този батъл ти събирам вътрешностите в чувал. В чувал, и накрая всички знаем, че в газе съм те ебал. Една след друга, втора, трета, писна ми отвиш на мета. А тази рима отново далече, далече от новата мета. Абе сега, къде си тръгнал с тази обица? И всички знаем, че имаш сперма още от вчера по твоята уста. Оу, оу, слушайте са, как се прави. Оу, оу. Като първи батъл и аз ще вляза с трясък. Искам първа, не 17-та страница в блясък. Но ясно, братле, саката са ще кара да не се чувстваш добре. Знам, че ми знаеш римите на Исус. В твой минус ли е това или в мой плюс? Епос, решавам те като ребус. Айде, трябва да ти изтреба, нема смисъл повече да те спичам. Мога да те бия на фри, ако трени ще те натичам. Ще те надскачам, ще те смачкам. Брат, знаеш, това го бачкам. Влизам лудо, направо съсипвам, братле. Храна не спирам да сипвам добре. На микрофона, вечна икона. Батенце, аз съм като Дон Корлеона. Силен финал. Силно представяне на Епус, сега искам да ви видя ръцете към сахата или към Епус. Всеки мога да се избере. Тук имаме 1-2 хикса, имаме доста гласове за Епус. Но сахата печели гласа на публиката. Гласа на публиката. 15. Сега първо ще попитаме Цвети. Сахата печели цвете на гласа на Цвети. Павка. Сахата и за мен. Саката печели обаче респект за Епушчето. Епушчето с много силно старт. Откри уникално. Втория батъл препоставя Рипър срещу MC Адския. 45 секунди, Адриан. Йоу! Какво става? Рипер, така като те гледа, май си болен от трипер. Ще те изям като вафла хипер. Можеш да ме наричаш Хитлер. Вече си в списъка на Шиндлер. Поливам те с бензин и те запавам с запалка клипер. Мажа си ануса с анален гел. Не се прави на смел. Ти си мишка, а аз съм лаборант. Мажеш се с анален лубрикант. Като рапираш, рапираш като мишка. Имаш много малка пишка.
си на хляб имам фети. Ти си мишка, а аз съм ети. Ще те разпъна на шибан кръст. Ще ти забия пирони във всеки пръст. 45 секунди. Йоу! Говори ми MC-то по къси гащи. Ако се събуваш, съм убеден, че си с прашки. Кажи ми къде си тръгнал, брат ми, скъсан си. Не ставаш, не разбрали, толкова загуби. Повече коса. Кажи ми, брато, каква е та измислена брада. Само шибани неща. Камъчета имаш по твоята тениска. И миналия път ти кажи, гледаш ми гей. Кво ми се правиш, тъп си като змей. Само лапаш, но не взимаш. Само спермата от чеповете ти събираш. За да си правиш в корем експерименти. Ние сме хората, дълбоките фрагменти. Няма какво аз да ти говоря. С тапати аз не спора. Аплодисменти за момчетата. Нека сега да видим как ще го усети публиката. Моля, ръчичките нагоре. Тук имаме, 2, 4, 10, 10, 15 гласа за Адския. Имаме обаче 15, 10, 12, 13 гласа за Рипъра. Имаме и много хиксове. Какво ще кажете вие? Как го... Може би Адския... Не, нямате хикс. Вижте, хикса не е. Тук и за Адския. Адския печели гласа на публиката. Сега идва ред на Павката. Еми аз съм за Адския. Той ми почна много силно, но после издъхна, доколкото Адския си беше Адски. Втори глас, Цвет. Тук е някаква уникална солидарност. Ние сме като китайската компартия. Три гласа за Адския. Макар че респект за Рипъра. Силно начало според Павката. Достойно, достойно се представи и загуби. Адския печели и танцува като Бритни Спиърс. Това беше уникално, трябваше да се види. Очаквани цигулката срещу VA. Стила на цигуларя срещу стрит гангстера. Отново очакваме на сцената момчетата. Ето го VA. Избора на монетката. А, това беше на Дейвид Блейн. Чакай, не се признава. Цигулка. Е, си. Печелиш, почваш или той почва? Печели ли я даде шанс на другия? Цигулката стартира, 45 секунди. VA, ти си бот. И дали ще се справиш, въобще нямам идея. Ще те направя компот. И после на майка, като се давиш, ще пукна да се смея. Ще те щупа от пукане. Да знаеш, че от тъпи рапърчета като тебе до тук ми е напукър. Пирам бавно, за да ме разбереш добре, братле. Само след малко ще паднеш от сцената, бе, момче. По-добре си гледай в краката, защото така не е лесно срещу цигулката да влезеш в играта. 300 думи в секунда. Чуваш ли ме, бе? Ей! Ви, ей! Шиван гей! Извиняйте! Повече няма да се обиждаш. Няма да ти писвам, не мога да ме предвиждаш. Квото и да кажеш на тоя микрофон. От мен 300 пъти проклет си. Да не влезнеш в синхрон. Да нямаш дом. Да искаш да изкачиш планината, но да не ти държат краката. Да искаш да плуваш в реката, но да ти се спука главата. Switch, 45 секунди, VA. Еми, какво да ви кажа? Ето, тука си кръстосва краката на масата. Мисля, че гледаме гей версия на рапъра Сахата. Братле, вътрешната ти хигиена е нулева. След тоя батъл ще си като Наталия Каракулева. Знаеш какво става, пръскам те с пънчове. Такива като тебе джънкита. Скънкове, клади ме големи пуши. Давай, бате, не съм се стухал, продължавам да те реда. Знаеш как го правя с зловореда. Влезна ли, братле, аз съм хип-хоп бойка. От линия за тройка, падаш от стойка. Разписвам бройка и разтварям тая кройка. Кво ще кажеш, бате, къде си сега? Как се чувстваш, братле, срещу един новак фристайл? За втори път съм тук, това са първите ми 45 секунди. Мразя някаква струна да ми се дърви. Започвам да треперя, братле. Дигаме адреналина! Дигаме адреналина! Много силни изпълнения! Много силни изпълнения! Да видим сега публиката!
Как са ръцете? Как са ръцете? Тук се чуват много хиксове. Тук виждаме гласове за VA. Респект за момчето. Много силно за второто му участие. Респект за момчето. Гласа. Гласа на публиката е това. Чай сега да видим Цвети. Цвети мога да си пада по гангстери. Цвети цигулката. Трябваше да го очакваме. Не, той се представи. Аз съм за VA, има то няма значение вече. Има значение, има. Да. Ево, две на едно. Павката Хикс Тим си гласува, имаше стил. Цигулката печели, обаче респект за VA. Супер стил. Балкански Eminem, йоу. След цигулката срещу VA, сега на сцената излизат зърното срещу Ain't MC. 45 секунди. Окей, бате. Дай да видим са какво ще стане. Добър вечер, да кажа първо, като за начало. Абе, бате, ти Ain't MC ли си или не си? MCM не си. Дреме ми, мога да ти кажа. Виж се, бате, на какво ми приличаш. Ти си просто пич и спичаш. Познай, няма такъв бате. Устроен, настроен на лоша ниво. Полудел съм. Това е твоя сън. Окей, окей, продължавам да разцъквам, а ти си гей. Седиш и си вееш путката. Я да видим кой е проститутката. Малко съм се напушил, признавам си, и малко съм пил. Обаче изобщо не ми дреме, а ти май ще ми падаш на колене. 45 секунди за Ain't MC. Готови сме. Йо, йо. Зърното, братото, педал е в живота, това е неговото мото. Пъркам ти в окото, зърното, брато, дисвам те, защото грозен си, затова не се снимаш във фото. Опа! Дисвам те, щот майка ти те учи да бъдеш тих и скромен и ми се правиш на отворен, сега ще бъдеш нагорен. Ама на члена ми знам какъв е проблема ти. Научил си някакви работи, затова си питал и баба ти. Пусни SMS да кажеш дали си добре или къде си, а аз дали ти влизам зле. С тая шапка, братле, сега момченцето трябва да си папка. Слушай, пиши на тетрадка и... Литература, домашни. Нека сега да видим как ще гласувате. Ръчички, Ain't MC. Тук имаме доста гласове. За едно гласът на публиката са 1:3. Съгласен ли си? Виждаш го. Гласът на публиката отива за Ain't MC. Обаче сега, ето го павката Ain't MC. Цвети. Цвети за зърното, да, симпатяга с 2:1 гласа Ain't MC печели срещу зърното. Респект, аплодисменти, мерси на нашото жури. Равносметката след половината осми на финали е, че Сахата, Цигулката, Адския и Ain't MC продължават напред. След победата на Ain't MC срещу зърното, на сцената излизат MC Boys срещу G. Стартира G. Йоу, йоу, клуб грамофон, как сме? Чек, чек, Брато, чупа те кът глина, ще те счупа пред витрина. Правиш се на Джон Сина, ще ти зашия клитора с шивашка машина. Шот си тъп, по-тъп и от финия си фърп. Къв си ти, бе? Оди да цокаш, майчиното виме. Сине, извини ме. Майка си подмини, бе. Ти ли си човек? Ако беше зелен, щеше да си Шрек. Мога ми направиш майк чек. Аз съм най-добрия в тоя век. Обичаш да лапаш пек. Приличаш ми на човек на крек. Обичаш да го пушиш. За пари хуя да го смучиш. Последното беше извън рекламното време. Switch. 45 секунди, MC Boys. Здравейте! Тука ли сте, гражданите?
грамофона. Време е да изгоним глупаците от купона. Слушай, кучко, аз съм закона. Червер ти е картона, боен ми е патрона. Как да ме е страх от някакъв глупак? Ако ми извадиш нож, ще ти извадим патулак. Така че лягай долу и слушай моето слово. Бате, ще те напълна със улово. Ако беше чел малко литература, щеше да имаш обща култура. Това не е батъл, това е диктатура. Ще ми лапаш кура и ще чакаш глазура. Ей, сладура, много си нежен. Такива като тебе с кеф ще ги нарежем. На парчета има мачете, уци, ама колко книги прочете. Джи, почне да кърви. Бате, всеки знае, че го боли. Респект! Да видим гласа на публиката. Най-искрено ме са. Тук е много силен край. Тук е много силен край. Гласа на публиката отива. Отива за MC Boys. MC Boys печели гласа на публиката. Павката. Ето ми ръката. Ръката говори. Цвети, трябва да чуваме гласчето. G или MC Boys? MC Boys печели с 3 на 0. Аплодисменти за G. След като MC Boys изхвърли G от турнамента, на сцената излизат MC Кука срещу DMC. Хоу, хоу! За седми път тура, DMC печели жребия. Стартира Кука, MC Кука, 45 секунди. Йо, здравейте! DMC, се тоя бато ще боли. Защото бате ануса ще ти прокърви. Пред мене отиваше ти набием шута. Ти си братленце, отдавна еба ти капута. Гугутка, ще отлетиш в небето. Както казах в началото, в тупето. Общо взето, за тебе това е края. Тея рими нема как да ги зная. Защото на фри сега ще те спукам. Мога и след фаталите в кенефа те чукам. Ще те изплюскам като закуска. Майка ти знам, че е яко гнусна. Ще я изпусна, много ме рише. Това е MC, тука май текстовете пише. Заучен ли си или си напучен? Не знам, братленце, на мене си ми скучен. Сив си като навънка времето. На края на батала спермата ми върху темето. Това е някаква уникална парабола. Switch. Това е... 45 секунди. МС-та педали предварително са се предали. А, умръзна ми от такива. Косата ти къдрева, мисълта ти изобщо не е мърдала отдавна. Искам да ти кажа пак, римата ми плавна, поди гравателна. А, колко пъти ми го нахака, сперма хвърляш. Пак сега отново сам се упърляш. От мене идуш твое време, да посоя, да посея своето семе. Грешка, извинявайте. И пак сега нататък продължавам, от тебе няма остатък. И текста удължавам, чувствам се екстра. Такива да ги мачкам в рапа, отдавна аз повече бачкам. Вече вече, а много си далече. Колко пъти, я кажи ми се изхвърли. DMC-то те опърви, беше първи и се предсака, кой ти го нахака. Кой го нахака, да разбереме. Да видим публиката. Охо, ръцете са доста разпределени. Тук имаме много гласове. 10, 15, 20, 30 гласа за куката, 20 гласа за DMC и 10 хикса. Ако хикса бяха за... Тук какво има? Тук има DMC или кука е това? Тук имаме DMC 2 на 2 с куката. Гласа на публиката е за MC кука. Обаче сега ще видим журито в лицето на Цвети. DMC. DMC. DMC печели с 2 на 1 гласа. Респект за куката. Един от талантливите участници. Fade to Dead и MC Крив. Пловдив. Къде е кривия? Ето го. Стартираш първи. Адриана на позиция. 45 секунди. Не
кожа се си от лицето ми, цялото в белези. Искаш да ме спреш, а Библията взели си. Продължавам тук, задавам виелица. Това е края за тебе, копеле, печеля са. Виж сега, аз съм тела, която те жили. Това е твоя край, копеле, моите рими са живи. Зомби, и продължавам тука. Време е сега, микрофон ти го начукам. Бигли бум бенг, главата ти е щупена. Това е края, копеле, когато сложи качулката екзекутора. Айде публика, тълпата, време е сега. В стила да повярва, теги рап, да той се съживява. Това е твоя край, братле, удемяваш. Искаш ли да чуеш още? Давай, добре, така ще ти го дам. Окей, окей. Изкуството е отлично и това е твоя край. Мухме копале пред източният самурай. Върнете микрофона. Случва се. Публиката го издърпа. Издърпай микрофона. Switch. Андриан, 45 секунди. Yeah. Fade to death. Стъпил си на кривата пътека. Ще те пия с бата. Това е вендета. Грозна гледка. Да не гледат децата. На той ще му навирам граната в устата. Делическа атака върху тапака. Лягай на земята да си взимам за ковчега мярка. Бати табака, излезал ми на сцената, представлява андерграунда. Аз съм толкова надълбоко, че ти трябва опаса, за да ме извадиш. Копеле, не важиш! Какво ми говориш за някакви рими и скилове? Братле, това ми е втория батъл и не разбивам, бе! Седемте тебета представлявам от Пичука. Седем си, тук сме дошли да ти го начукам. Нека да видим публиката какво ще реши. Люк Скайуокър или Оби-Ван Кеноби, The Jedi. Оби-Ван, Fate to Death. Императора, черната сила, победи в този случай светлата, ако може да се каже. Положителният крив, това е само гласа на публиката. Павката. Павката е Fate to Death. И ти, Цвети, твоята ръчичка нежна. Две ръчички, френски маникюр за Fate to Death. Императора срещу кривия положителен Люк Скайуокър. Oh, let the force be with you. След като видяхме батъла на падуаните и джедаите, на сцената излизат MC Pinky срещу X-Ray. Pinky стартира, Адриана на позиция, 45 секунди и груви. X-Ray, тази вечер май ще има секс с гей. Е така, брато, фани ме за батката. Те така, така умея. Извинявай, батенце, обаче няма да пея. Тази вечер пих 200 грама ракия. Извинявай, батенце, ще те убия. Дъвката ми се заплита между зъбите. Май си прекалил с гъбите. Тъпи сте, не може да ме впечатлите. Отивайте да спите. Окей. Твоят хип-хоп сите, а моят граните. Да, нали? Керемиди стабилни. Къде сте тръгнали, бе? MC-та лабилни. Както казах, едва ли. Тая вечер ще ме бият някакви педали. Заспали, дал съм ти хапче за сън. Къде си тръгнал, бе? Пън! Switch. Окей. Всички знаят, че X-Ray се римува с гей. Копеле ще те залея стрими, както вулкана заля Помпей. Софи от таки MC-та като тебе е сита. Той е една грозна пародия на Лолита. Копеле, не знам какво ти кажа. Пил си ракия, аз съм на мастика, ебати. Искаш да ти разцепа ануса, така ли? Можем после ползай да продължим. Не знам кой е пън, ама аз повече от тебе съм бил. И даже да не съм пил, пак ще те размажа. Не съм пушил, скъпите съм прикалил и ще те разкажам. Играта и майката и на баща ти. Копеле, познати сме и с двамата ебати. И така напред продължаваме. Пей си пинги, пиквинче, не ставаме. Кво ще пиеш, кажи ми тази вечер. Ще те черпа с коктейл Молотов, бе човече.
Много талантливи, много интересни, прилагателни. Да видим публиката как е. Да видим публиката, ръцете. Има доста гласове за Екрей, но задната част е твърдо за Пинги. Тук изпълнителите са уморени. Да. Пинги печели гласа на публиката с 30 на 20 гласа Екрей. Тук имаме Хикс и Цвети. Ще трябва да кажа с тази чаровна усмивка. Пинги печели с 2,5. С 2 на половина и срещу половина. Обърках се като в шаха. След втората партида, осми на финали, продължават MC Boys, Fate to Dead, MC Pingy и DMC, който изненадващо за нас успя да хипнотизира журито с танци флоу. Всичките четвърт финали ще бъдат повлияни от X-Team, защото са на техни инструментали. Първият четвърт финал, Сахата срещу MC Адския. Make some noise! Oh! Айде, Адски! Адския! Готови ли сте за четвърт финалите? Йоу! Здравейте всички, здрасти Саха, ти си епата свинята. Брато, приличаш ми на слон, на то жена му кое песа, strap on, come on. Продължавам да те храня за това, а ти така и не усовна. Кажи ми какво стана, защо така? Не я спря тая паница с поза. Жена ти вика, че си мишка и че имаш малка фишка. Поздрави Сахата от сатаната, кажи, че съм ми отвлякал дъщерята. Саха, слагай чапанките в сака, купувай си билет за парик и бегай към влака. Шибан, шибано кисело зеле, ти си атрофирало желе. Дразиш ме, копале, хич не ставаш, но се знай го бе. 45 секунди и минахме през всякакви троши. Отговор на Сахата. Оу! Оу! Срещу Адския не мога да затрая. Ти си от тада, аз пък съм за рая. Като ангел ти влизам, братле, и ти режа рогата добре. Клеса, нема само да рапирам. Направо нападала ли лав, ще те гримирам. Ще ти показвам как се прави хип-хоп. Щот като те гледам си некъв прост топ. Нема смисъл да пея за тебе, не бе. Знаеме кой се справя добре бе и кой зле. Кой въобще не може и кой пак на сцената ще се изложи. Батенце, чудиш се какво стана. Бей да те шибат дяволите в казана. На лисата на тая рима те питам как ти влезна. 45 секунди дори да сме мудни. Ще събудиме всички, ще станат будни. Бележа срещу тебе като гунди. А ти си смешен като Ал Бънди. Хоу, хоу! Нека сега да видим как са впечатлени в публиката. Какво е гласуването? Ръцете! Измежду многото ръце за Саката имаше и няколко за Адския. Респект, добро представяне за Адския. Но победата отива за Саката. Саката е на полуфинала. А. Извинявам се. Значи след многото ръце за Сахата и няколкото за Адския, първия глас на публиката е за Сахата. Нека да видим Цвети. И Цвети е за Сахата. Сега ще видим третия глас. За Сахата 3. За Сахата 3. Павката от X-Team решава затваря кръга 3 на 0. На сцената сега очакваме да излезна Цигулката срещу Ain't MC Пловдив. Хоу, хоу! Ain't MC печели избора. 45 секунди, Адриана на перфектно. Ain't MC Набор 9-4. Аз ти като си се раждал съм гледал световното, а сега ти пиша над гробното писмо. Чуваш ли ме, брато?
Пловдив ходи да качеш някое ктепе, едно, две, три, джентема за хата или после гледай си работата. Финала е срещу мене и сахата. Аз за тебе тази вечер съм равна заплаха. Да, каквото и да кажеш на този микрофон, никога няма да мога да влезеш на цигулката като рап дом. Чакай да ме чуеш, след малко вънка ще ме псуеш. Ще има, ама защо пътнак? Ами шот си за смях, бе, пердах. От нас и след пердах оставаш тука. То каквото и да ми каже, после не ми пука. Дори да кажа, че ще е бе майка ми на слука. Ще пуша от чибука, на тея ти запием чука. Истинска солидарност, предложи майка си. Това трябва да се уважи. Ain't MC! Йо! Да се разцепа ми е адаптацията. Да не ти кам колко със смяхта ти чух трак от компилацията. Стигулката, пада ти на главата, висулката е пътът се стигулката и ти викам патрулката, за теб е само клюнката. Това е казано вече, така ли братле, отивай някъде да спечеш, защото каквото и да кажеш, ще паднеш, след това ще искаш да ме апнеш, какъв финал? Саха, прави ли ти си финал с педал? Не знам, споко, брато ще ти влизам колкото и да съм нависоко. Рапа ти е нещо доко-доко, ще те бия докато цъкам судоко. Ще те бия, обича да му влиза надълбоко. Ще те глада като със светия споко. Аз не съм от локо, аз съм от Лотев Пловдив, а ти си някакъв кирлив сив. Нека да видим сега публиката, как усетихте? Как усетихте батъла? Има доста гласове за цигулката. Аплодисменти все пак за гласа за публиката. Е 0-0 за цигулката. Сега ще видим какво ще кае павката. Павката е хикс. Тук имаме хикс хип-хопърско мнение. Втория глас на Цвети обаче е за цигулката и цигулката печели с 2 гласа и половина срещу половин глас. Ентенси, бързия, скорострелния Ентенси загуби срещу цигулката. Следващи на сцената излизат MC Boys срещу DMC. Ho, ho! Oh. Значи би сами да излизам срещу някакви досадници. Като излезам ще стребе, ще ти бием зад вратници. Бате, от тебе няма свършване. Ще ти направим задушаващо тръчване. Искам аз нещо да те попитам. Знаеш ли как да пееш в ритъм? Само Грачич, по-добре му спрете бита. Големия поет от некадърните MC-та. Бати шита, ще те разпъна на кръст. Ти така като те гледам, ай си правен в гъст. Чисто и просто, между нас няма сходство. Душа си на батъл, ама нямаш ръководство. Падаш под робство, ще те осъда по бързото производство. Хора, вдигнете си ръцете и DMC! От тук отстранете, DMC! Бира ми донеси! Не дей да се правиш такъв, какъвто не си, кучко! О, много шум, много нещо! Дигна ги, дигна ги! MC Boys първия рунд взривява, но DMC има отговор. Добър вечер, Бубако. Бако от устата ти се изля яко ако. Много ги приказваш и тълпата вдигна. Обаче DMC-то повече от тебе изригна. Да бе, къде си библиотека? Не ти стигат в устата два тека. А, сега кой на микрофон чека? И от... Ново, наготово чакаш и се лакаш. Да, DMC-то запъна. В листе сгъна и те изпусиш. И те изпуши. Хватиш си главата празна. Няма, има разнообразна. Как да блясна? Ей, всеки чака. Аз пича си айляка. И пак сега рапираш. Аз повече рапирам. А ти сега отново наготово. Слушай, моето улово. Пръзноглавец. Зато хото на велик ден. На велик ден здравец. Нека да видим сега ръчичките на публиката. Ръцете! И след няколко гласа, но няма, той ги взриви, дигна ги. Публиката определено си показа с шума, който създаде след първия рунд. Но нека да видим сега Цвети. Цвети, MC Boys, третия глас, павка рутинно. Нищо ти мога да си го дадеш двамата. Павката беше за DMC, но въпреки това един глас не му стигна. 2-1 за MC Boys. MC Boys продължава.
на полуфиналите, а сега чакаме последния четвъртфинал. Fate to Dead срещу Пинги. Двата най-срещу положни стила. Калашника срещу медитацията. Пинги ще стартира. Фейдера му отстъпи място 45 секунди. Обичам да рапирам първи. Срещу тебе квартални курви. Закона ми е като на Мърфи. Ще те ям като вкусни мръвки. От буркани. Тая вечер батенце ще яде с банани. Приготвил съм го еректирал. Извинявай, че те нервирам. Дъвката излиза от остатка. Ще се изям като мръвката бе простата. Слеза. Тая вечер бате ще те чукам с теба. Защото така мога. Извинявай, братле, отново употребил си дрога. Не бива така. Искам да те чукам като слива в нощта. Бойни са рибите. Извинявай, братле, аз съм пингвин, а ти си просто една от рибите. Фейдера, 45 секунди. Окей. Виж са, братле. Това става просто като Чикотило. Режи ти езика, Фейдър да е кула, а ти си просто риба. И ми говори за ерекции, някакви такива неща. Аз се движа с левитация и промивам твоята глава. Ти си ми ясен, това е твой край, за тебе пътят е тесен. Избрали ме, братле, ще бъдеш обесен с кабела. Ще бъда лек. Абе, Фейдър, ти нямаш и вече от мене загуба. Тихо бе, Пинги, няма проблеми са. Да си говориме такива работи. Да те екзекутирам с ниджагото, замахвам и убивам баба ти. Оу, шит, еба ти барабата. Абе, братле, изривявам ти бараката. Аз съм кукумявка, а ти си кокошка. Това е, братле, на ръга си кръката с ножка. Game over, посторжен. Ще се напушиш, дори да ти продам копър. Тън, и отново отброяване. Това е момента, братле, в който, знаеш, за втори път заличам съм искал. Създаваме! Нека да гласуваме Пинги или Ди Рейзър, заличителя. Ръцете определено има 5-10 гласа Фейдера, но Пинги наклонява гласа на публиката. Гласа на публиката, но това не е, това е 0-0. Цвети, тук не. Цвети е един глас за Фейдера, павката ще реши. Кой стил? Fate to Dead печели. Фейто Дед печели, публиката гласува за Пинги, но той не успя да впечатли журито. Голямата четворка достигнаха Сахата, Цигулката, MC Boys и Fate to Dead. Един от тях ще спечели запис на песен и билет за Варна, а другите трупат сериозни точки във временното класиране. Първия полуфинал, който ни очаква, е Сахата срещу MC Boys. MC Boys, вашия любимец, и Сахата, легендата. Хоу! Хоу! Хей! Хей! Да ги викнеме на сцената. Да си покажа аз емблемата. 18G Shop, Пловдив. Freestyle Battle серия номер 3. Пловдив Брилянтин. Четвърта серия, грамофон, 8 май. Първи оцелил, видяхте ли го? Исторически, MC Boys печели. Тиреси 5 секунди, полуфинала, малко настроение. Сахата! Грамофон! Живи ли сте, грамофон? Оу! Оу! Бате, добре, съм първи, да не пипаш микрофона, да не го плюеш, цеко сифония. Бате, така ми звучиш, виж, да слезнеш, на себе си го дължиш. MC Boys ли си? Кой си ти? Некакъв батенце рапър в застой си джи. На всеки му е ясно, батка, че миналите два батала беха от тетрадка. Написани, преписани, не се чудете, че оставате залисани. А защо ли не бяха лесни? Това не беха фрита, това си беха некви песни. Е затова сега ще го натисна, ще го тисна, мозъка ще му плисна. Както искам, така ще го смажа, щото на фри, братленце, наистина важа.
Ще те мажа на паважа, на земята, пред гаража, братленце, ще ти разплискам главата. Са ти чувам словата, да вия заготовката и дали във фристайла си вещ като във фехтовката. Ако не знаехте, е това беше пернишки комплимент. 45 секунди. Сака, прибери си стомаха. Не знам по Коледа как не те заклаха. Какво се прави за тебе, няма спасение. Не дай да скачаш, че ще стане земетресение. Нека тебе лак се мисли за бабанка. Лятото бачка, продавайки сянка. С една мечта скочи оградата. Женската версия на Буги Барабата. Са поискаш и играеме грубо. Това е батъл, не е състезание по сумо. Ей, бате, тон оператора. Дошъл съм да ти спукам на голфа радиатора. Ей, ти си имитатора. Ще видиш сега как ще те правим. Без думи съм, без дъх. Нека публиката дигне ръце! MC Boys! Въпреки тестината хикса, хикса стотици. Тук имаме 100 хикса, обаче вижте са, има 20 гласа за MC Boys. Ако гласувате с хикс, остават 20 гласа за MC Boys, 5 за сахата и 20 хикса. Гласа на публиката отива, изненадващо или не, в MC Boys. Сега остава журито. Цвети и Цвети отива при MC Boys. Павка и Павката отива при MC Boys, за да го вкараме, че си е тенденция. 3-0 за MC Boys. Респект за Сахата. Уникален рунд, много аплодисменти. Остава на сцената да изкочат Цигулката срещу Фейтоте. Четая срещу композитора. Фънки рими, гекса, трак. И не знам дали ме разбираш, бе, брат. Аз чух, че това е фейк ту дед, а пък той всъщност е фейк ту смех. Къде си, бе, фейдър? Амфемитаминарния леймър. Искам да те чуя, ще ти начертая и ще събуя. Фънки римите така се редят, а фейдъра много хора го мразят, защото не спят. Искам да ми покажеш как е в квартала, защото знам, че римите ти оттам не мръднаха. Ставаш за смях, да, фото и да ми говориш, знам, че ще бъдат празни слова. Най-много някакви рими за черва, за майки, за тъпи, за петайки. Само не дей да ми кажеш, ти ще ме убиеш или наебеш, защото на всички ни е ясно, че аз съм фурил, а ти си келеш. Имаш още много боб да едеш, леща и мусака, дроп чорба и поне съм от ЦСКА, ти сипвам една говежда. Разбрах. Курбан? Какво? 45 секунди. Федера. Така истината, само истината, само истината. Хардрап басука, зареден съм до дъно. Копеле, не се ебавай, ще ти направя кето джудо. Бам, бам, това е шамар. Хай пънч, кик, пул, шаули, кошмар. За тебе и те унищожавам. Влизам тука, аз явления създавам. Искаш някакви фолове да чуеш, музиканче? Абе, вземи малко от бялото зарче. Ау, ти смис, вземи този диск. Аз съм терорист, силът е тайга. Мадафака, знаеш какво правя на майка. Окей, май нещо ти изпуснах. Не ме интересува, обаче те контузвам. Аз съм кунг-фу агресора. Копале, наричи ме фейто дед, хип-хоп професора. И край, това е технологията на Тесла. Твоя край като Тетрис. Знаеш, те рекрен среща, твоя пенсивни копа, знаеш, това е историята. Това накрая беше твърде бързо за микрофона. Това беше по-бързо от звука. Това беше първият рап по-бързо от звука. Бъдете сериозни, бъдете сериозни, нека да гласуваме! Нека да гласуваме!
Тук виждаме 10 гласа за Фейдера, обаче е доста отива тук за цигулката. 20, какво става? Фейдера? 20, 30, 25 на 25 и 10 хикса. Тук публиката за първи път май е равна. Добре, публиката е хикс, публиката е хикс. Не бяха много добри, ако е хикс, има приграване, спокойно. Нека сега да видим комисията. Хиксче. Хиксче. Отново на сцената с различно... Вземи си телефона на част. Този път само сменяме началното. 45 секунди. Втори рунд. Реванша. Стартира. Има какво да кажа в реванша. Окей, братле, това е твоя край. Вика, че си фанки, но всъщност си трай. Ти не ставаш за нищо, така че си безмислен. Съжалявам, братле, това е изборът убийствен. Ето, разгубен си на парченца. Виж, братле, връщам се на старата лента. Викаш, че си легенда и бленда нямаш. Даже учиш музика и с мен се сравняваш. Да, аз съм на всеки километър. В подземията на София ме нарича смъртоносния фейдър. Okay, kill a bee, once again. On the microphone, it's here again. It's time to split, you fucking skull. Това е твой край, братле. Знаеш, окей, ай, continue in the battle. Motherfucker, това е момента, в който много ще си плако, защото те пресъздавам във форма. Ти си просто клонинг дуплекс в камуфлажна ми форма. Абе, Фейдър, ти така рапираш, че аз нищо не ти разбрах. Само последното, ама с лек страх. Вие не знам, чухте ли му нещо? Фейдър, рапираш ми смешно. Какви са тия квартални батали, Фейдър? Ще те бия, не разбрали. Много по-добър съм от теб, много по-бърз и артикулираш. Та ти не си някакъв на микрофона вибриращ. Що не спреш да рапираш? Кво ми се караш, бе? Ей, пишле ме, 9280, боли ма кура, кво парче си и ти бе, братле, маха е лека, ти си спека, аз те чух, ама малко по-полека, ти сега от твоя слух, не мога да чуеш моите думи, се едно не си в дискотека, не ти е мека в кладницата, лягай, тука си в кладницата, давай врата, е зяща посека, на кошта набудеш ти го. Няма е. Ръцете горе! Ръцете горе сега! Да ви видя! Много повече гласове на публиката отиват във втория рунд за цигулката, което означава, че или харесвате Мистикъл или Волен Сидеров. Едно от двете, защото това беше много агресивно. Много агресивно. Цигулката за втори път. Цигулката ще свири на финала. Цигулката ще свири на финала. Аплодисменти за Фейд! Аплодисменти за Фейдера! Черния дракон! Джедая, The Dark Force, Fate to Death. MC Boys изригна и отстрани фаворита Сахата, а композитора победи Джедая в преиграване. Това означава, че е много интересно. Дългоочаквания финал, Freestyle Battle 2. MC Цигулката срещу MC Boys. Два от три рунда, два от три батъла. Един батъл няма да реши. Финала. Йо, чек! Грамофон тук ли сте? Не чух, чук ли сте? Къде си, бе, тупнишки автоджамбазин? Ей, ся ще налазим, ще те пръснем с инвази. Знаеш ли на хип-хопа на цигулката в колко фази беше? Докато ти още се чудеше дали можеше да направиш нещо или редеше на баба си думи. Аз съм лял куршуми на такива като тебе, които излизат ми за дребни суми. Ще сънуваш тъласа ми, много пъти в главата си ще виждаш стила ми. Недопечен и доста крив, аз ще бъда за тебе 300 пъти тази вечер по-див. Ти ще бъдеш щастлив, обаче не заради това, че ще победиш, а защото ще изгубиш с чест тоя батъл със слова. Каквото и да ми кажеш тя, за мен си просто мърда. Тош кембак е не по-малък от на Сахата. 45 секунди, отговор. Оу.
Ей! Ей, музиканта! Дошъл съм тая вечер да ти откраднем таланта. Ще си викаш, бате, много е гадно, обаче бореше те чука назадна. Е така, бате, влизам ти с лирика, разбираш ли, защото аз разбивам те. Да, цигулката, ще те чукам, бате, в патрулката. Уж си цигулка, пък си е бати бидона. Знам, че си фен на габровската Мадона. Кучко, до край ще те гона, влизаш в моята наказателна зона. Бате, мислех, че си малко по-нормален, но сега за тебе аз ще стана доста брутален. Ще те правим със секс анален. Чули, господине, много си нахален. Докато са ви пресни спомените, да видим ръцете в коя посока отиват. Дясно, ляво. Имаме два триглоруса, виждам, което е Хикс. Тук имаме MC Boys, 10, 20, 30. Дигнете си ръцете, ху-ху! Гласа на публиката отива за бойчето, като има и 15 хикса, които не помагат. Свети. MC Boys. Втори глас. Трети глас. Трети глас за MC Boys. Това е 1 на 0. Но за да спечели финала, трябва да спечели още един батъл. Втори рунд. Сега ще ви я сдам една тайна. Това MC ми мирише на лайна. Фалшив си, бате, знам ти дизайна. Made in България, made in China. Ей, езика словоред. Бате, ще те чукам както чукам Fate of Dead. Чули бе, пастет? Аре, няма да си ти по-напред. Цигулката, бати невестулката, каза го сахата, обаче пак ще те чукам сега. Ей, Мишко, разбираш ли за мене си Дришко? Ще ти влезе много лично с Криско. Искаш сингъл или дует? Бате, що не ми направиш един минет? Ей, много си злобен, но обаче, бате, от батъла ще бъдеш изгонен. Е такъв си, пускам кръв си. 65 секунди, цигулката. Само рими за анали. Става ми ясно, че си по-голям педал от всички педали, които са те ебали във всички квартали, където ти и шибаното ти семейство сте живяли. Бягай от тука! Рапа ми ти е скука, така ли бе? За разлика от теб, аз ще излеза малко по-качествен поет. Сменям три стила пред тебе, а ти какво правиш? Смешни рими за бебе! Даже няма да те храня! Ей така, пред хората ще изиграя! Аре, дай бе! Край бе! Смай се, момче! Стой си на две по две или така си предавай пред мен шибаното шкембе! Кого обиждаш? Да не би за нещо да ми завиждаш! Тук се чуват гласове на участници. Нека да видим публиката! Ръцете! Тук мисля, че гласа на публиката е многозначителен. Цигулката с много силен рунд. Публиката определено гласува за него. Цвети? Цигулката. Павката от Хикс Тим е сигурен. Това означава, че финала ще стигне до край. Дам малко смешки, на то словата не съм увещи. Прави ми се на вещ ти, аре ходи некъде се покри. Сега ще чуеш сила, сто път ще ти чупа гърба. Можеш даже да си го завреш доволно в гъза. Ей така, както те хвана, тук ще те реда. И
искаш ли да чуеш точно сега? Как ще те размажи римата на цигулката, та-та-та-та. Стрелям те с автомата в главата ти, да. Ей, сега ще видиш от мене доволни слова. Кото и да ми каеш, каквото и да направиш с мене, брат ми, трудно ще се справиш. Пускам ти рима for free. MC Boys ли си, MC Girls ли си ти? 45 секунди, switch. MC Groovy. Оу! Фигулката, но стои доста надут. Всички сме слушали за твоя маршрут. От Гурко Пораковски да чак до Гарибалди. Ама тая вечер цигулка ще ми свириш Вивалди. Ма не искам балади. Искам балади, искам сезоните. Кучко бате, от бата лагоним те. Разбрали момче, ти си слоната. Розово прасенце, искам те печен. Не дей да големееш, да не бъдеш отвлечен. Много се дразниш, ще получиш пул сърдечен. Кво ти каем, бате, приятна вечер. Да, спуши ме конус и аз плюмчим. А той не плюмчи, защото е турчин. Тук рискуваме ДПС да ни затворят заведението. Нека го публика да гласува сега. Ау! Ау! Тук имаме... Тая част има много активно за бойс. Тая част е много активно за... За цигулката има и много хиксове. Аз мисля, това е хикс. Публиката е хикс. Вижте, не мога, всички гласуват. От 100 човека не мога да се разбере. MC Boys, въпреки това цвети. Сега остава решителното. Не, решителното за него. Решителното е за MC Boys. MC Boys печели с 2 гласа и половина срещу половин глас. Това от 3 рунда. Победител на Freestyle Battle серии. Ей, ей, ей! Да му дигне ръката. Freestyle Battle серии 2. Победител MC Boys, достойният финалист цигулката. Надявам се да ви е харесало. Изкача и адския. Не забравяйте, 8 май, Freestyle Battle серия номер 4, клуб Грамофон. 30 април, Пловдив, клуб Брилиантин, Freestyle Battle серия 3, 18G Shop. Нашите приятели от Пловдив, които ни обличат за това с парти. Благодарим. Абонирайте се за Space TV, безплатно е. Space TV, майче, for free. Беше ни приятно да сте с нас. Едни аплодисменти за публиката, направете малко звук. Без нея, ние го правим за вас. Също така, ако искате да разберете много повече за всички звезди и рапърите, купувайте си списание Блясък. Цвети, която днеска ни подкрепи. Специално списание Блясък. Мерси, Цвети. Уникална усмивка. Благодарим на всички. Open mic. Open mic. Това няма да влезе в предаването. Open mic означава, че всичките момчета могат да излезнат и сега. Малко да ги поздравите с един комплимент. Come on, come on. Ако ме оставите мене, аз ще ги изгона. Не ме оставяйте мене. Водя тежко време. Аз май харесвам Ромка. Freestyle Battle серии по Spence TV.